По отношение на запорираните сметки на Топлофикация, в момента очакваме информация за каква сума става въпрос. Знаете, че общите задължения на Топлофикация са за близо 2 милиарда лева, към Булгаргаз по спомен около 800 милиона лева. При правителство с премиер, бивш депутат от ГЕРБ 6 мандата, 6 парламента, бивш председател на Народното събрание, очевидна силна политическа фигура на ГЕРБ и правителство, макар и да се води служебно на ГЕРБ, в предизборна кампания, един ден след като беше обявено от Топлофикация, че има готовност да стартира отоплителния сезон, да се запорират сметките за задължения, които са проблемни буквално от десетилетия, мисля, че абсолютно всички тук в тази зала и които ще гледат и ще слушат, им е ясно защо се прави. И аз вече го обясних няколко пъти. Защото има хора, има партии, които за да постигнат своите политически предизборни цели, са готови да жертват цели системи, готови са да жертват хиляди работещи в общинските дружества, но най-важното, готови са да жертват благополучието, добрия живот и топлината на 1,5 милиона софиянци.